Скъпи брати и сестри, здравейте и добре дошли на нашите вечерни молитви с размишления за днес, понеделник, 15 ноември. Историята продължава на Деяния на апостолите в 16 глава от 16 до 18 стих с един противоречив момент. Нека да чуем тези стихове. И един ден, когато отивахме на молитвеното място, срещна ни една слугиня, която имаше предсказвателен дух, и чрез врачуването си носеше голяма печалба на господарите си. Тя вървеше след Павел и нас и викаше: тези човеци са слуги на Всевишния Бог, които ви проповядват път за спасение. Това тя правеше много дни наред, а понеже твърде дотегна на Павел, той се обърна и каза на духа: заповядвам ти в името на Исус Христос да излезеш от нея. И излезе в същия час. Тази история се случва, докато свидетелите пътуват и отиват до мястото на молитва. Този път те срещат жена, която Лука описва като робиня, която имала дух на гадаене и носила на собствениците си много пари чрез това гадаене. За разлика от Лидия, тази жена не контролира нищо. Тя е робиня. Подобно на Лидия, тя печели пари, но те са на някой друг. Тя прави пари по силата на факта, че притежава дух на гадаене. Преведено по-буквално, тя има дух на Питон, змията, свързана с известния оракул в Делфи. Под контрола на този дух, роба може да извиква, да разказва бъдещето и по този начин да генерира приходи за своите пазители. Срещайки Павел и неговите колеги, роба обявява, че тези човеци са слуги на Всевишния Бог и ви проповядват път за спасение. Съобщението е удивително двусмислено, тъй като езическите наблюдатели биха могли да го разберат като претендент за приоритет на конкретен бог пред други богове, докато Лука и неговата християнска публика биха видяли в това едно неволно обявяване на Божието спасение за всички хора, или по-скоро Божието намерение спрямо всеки един човек. Въпреки че това, което казва робинята, е точно, Павел отговаря не като на нов спътник в свидетеля, а като на враг. Раздразнен от настойчивостта на тази робиня, той изгонва духа в името на Исус Христос, първия подобен екзорсизъм в Деяния. От гледна точка на съвременния интерес към женските персонажи, отношението към жената е обезпокоително, тъй като в този момент тя напълно изчезва от погледа и далеч не е ясно какво й предстои в бъдеще. Ако разказа я третира като опора, това не се различава от другите, които са изцелени в Лука и Деяния. Историята не е за нея, както и за Павел. Вместо това се отнася до силата на името на Исус Христос да изгонва духа на гадание, този дух на Питона. Може би това все още трябва да се тълкува по-подробно събитието, тъй като тук известният дух, който дава сила на Делфийския оракул, е разкрит като просто поредния демон, освен това лесно победен, в името на Исус Христос, от самия Христос. Нека да се молим. Святи Господи, благодарим Ти, че Твоето име е над всяко друго име. Твоето име има власт, но не заради самото име, а защото Ти си този, който си притежателен на властта. Молим Те, благослови ни с силата на Святия Дух, така че силите на Сатана да нямат никакво влияние върху нас. Молим Те, благославяй нашите ближни, нашите приятели, пази ги здрави, пази ги живи, Господи, и дай утеха на всеки един, който е загубил близък наскоро. Бъди с нас и ни благослови. Амин. Благодаря ви, че бяхме заедно и тази вечер. Желая ви приятна вечер.